Клубът е над всичко. Ние играем за победа, ние имаме отношение, ние сме личности, ние решаваме проблемите очи в очи, ние уважаваме феновете. Това са само една част от 10-те принципа, които разпространи ръководството на Ботев Враца в социалните мрежи. Идеята за написването им е на треньорите в детско-юношеската школа на клуба. Много често си говорим какво трябва да бъде, какво не, къде бъркаме, къде имаме пропуски. И се събрахме на една оперативка и решихме да вземем да ги напишем тези най-важните неща, нали, базовите, които трябва да знае от футболиста и треньора на мъжки отбор, през треньорите в школата, през децата в школата, през служителите в клубата, дори да бъдат под ръка и на феновете, на родителите на децата в школата. Според маркетинг директора на Ботев Денислав Георгиев, най-важният принцип е първият – клубът е над всичко. Ако някой си мисли, че ще бъде в Ботев Враца, ще работи там, ще играе, ще има нещо общо в Ботев Враца и ще се смята неговото его да стои над клуба, това няма как да се случва. За съжаление, през години се е случвало много пъти, много хора, дори бивши футболисти, дори ветерани, нереализирани юноши, си позволяват да говорят лошо за клуба, като едва ли не, че те са били неоценени, че са били прецакани в някакъв момент. Аз не съм виждал толкова много прецакани футболисти, колкото във Враца. Всеки, който е минал за 2 месеца през школата, твърди, че не е оценен и че не му обърнат достатъчно внимание. Не съм бил тук за да кажа дали е било точно така, но малко ме съмнява. И затова искам да възпитаваме в децата основно. Разбира се, и в мъжкия отбор също е важно, че никой не може да се повелява да мисли, че нещо повече от клуба. Клуба е на 96 години. Ние сме тук за малко, някой за по-дълго, други за по-кратко. Клуба остава и след нас и бил много преди нас. Треньорите в школата вече запознават децата с 10-те принципа. По-големите ги разбират, тези, които са в средните възрасти, които хем са били дълго време в клуба, хем за първи път им се случва някой да говори с тях по тези теми. Теят малко с недоверие, объркване, звучи им като в голям клуб, пък не мога да се уверят още, че това нещо реално се случва и ще се случва. Ще мине време, докато всичко бъде прието. За най-малките има неща, които са много неясни все още, но първо тези, които сега започват тренират една-две години, те първо ще ги разбират тези неща. Въпросът е треньорите да говорят максимално често с тях за отделните точки от тази философия, за цялостната причина да го има Ботев Враца, да го има футболния отбор. 10-тия принцип е, че ние уважаваме феновете. Значи, ако нямаш фенове, ако ги няма хората, които са на стадиона, един клуб няма да съществува. Значи, няма футболен клуб, който да съществува самоцелно, само защото някой трябва да дърта топка или някой трябва да се изживява като директор или като треньор. Уважението към феновете, към хората, които подкрепят клуба, е също толкова важно, колкото всички други принципи. Това е в 10-те принципа. Ние четем. Това е още един от принципите на клуба. Георгиев е категоричен, че в Ботев Враца няма място за необразовани хора. Това е нещо, което аз много държа и смятам, че все повече хора възприемат в клуба, че трябва да се чете. Дали ще бъде специализирана литература, дали ще се обучават да се повишават квалификацията, треньорите, дали децата ще имат по-добри оценки. Имаме няколко проекта в това нещо. И се случва се сайта за видеоуроци, където насърчавахме децата да повишат успеха си. Имахме добри резултати в това. Имахме уроци по английски, по математика миналата година. Правим много неща с идея, че образованието е важно и затова наистина четенето е изключително важно. Сега предстоят поредица от срещи, на които ще бъдат запознати и родителите с 10-те принципа на клуба, допълни още Денислав Георгиев. Единият принцип е изцяло насочен към поведението и отношението на родителите към клуба и към процесите в клуба. Там ще имаме със сигурност много дискусии, доколко ролята на родителя е само да подкрепя, доколко той има право да се меси в работата, да се опитва да ръководи мачето. Има и такива родители в по-малките възрастови групи. Има родители, които са недоволни от треньорите, искат детето им да играе повече. Нормални неща, които се надявам, че не толкова, защото сме го написали, защото ще се говори много по тази тема в следващите месеци, вероятно и години, че ролята на родителите трябва да бъде много ясно дефинирана в клуба, да знае всеки
откъде трябва да гледа тренировката, откъде трябва да гледа мача, какво трябва да бъде поведението преди мача, по време на мача, след мача. Това са неща, които големите клубове са си решили много отдавна. Ние имаме пропуски в това, но когато не е обсъждан един проблем, доколкото знам, не е обсъждан сериозно този проблем, нормално да не може да очакваме хората от само себе си да се държат по начин, по който ние очакваме. Затова ще го комуникираме, ще говорим. Не искаме да се караме с никой, искаме всеки, абсолютно всеки родител да бъде ангажиран, да ходи на мачовете на детето си, да ходи на мачовете на мъжки отбор, да ходят семейно. Нали? Това е целта, да има повече публика на стадиона. Просто трябва да има една рамка от правила, за да може всеки да бъде максимално пълноценен. Децата и треньорите, и разбира се, и клуба като цяло. Според маркетинг директора на Боте Враца, дали тези принципи ще действат или ще си останат само думи, зависи от всеки в клуба.